поредната ни работна среща, посветявана инициативата за издигане на съвместна кандидатура на България, Гърция, Румъния и Сърбия за домакинство на Световното първенство по футбол през 2030 година и Европейското първенство по футбол през 2028 година. Вярвам, че днес направихме поредната важна стъпка по този проект, който може да се окаже от историческо значение за страните от Балканския полуостров. По време на първата ни среща през ноември 2018 година в Белград поставихме една добра основа за нашата съвместна работа. Заедно дадохме ясен знак, че имаме воля да защитаваме общите интереси на Балканите не само в областта на спорта, но в областта на политиката и икономиката. В резултат от разговорите, които проведахме в рамките на четиристранната среща на държавните ръководители на България, Сърбия, Румъния и Гърция през декември 2018 година, препотвърдихме политическата подкрепа от най-високо ниво за проекта и изяснихме състава на координационната работна група. Днес се обединихме около общ текст на меморандум за разбирателство между черте правителства, с които да официализираме учредяването на Организационен комитет на съвместната ни кандидатура за Мондиал 2030 и Европейското първенство през 2028 година. След така дълги дискусии имаме готов вариант за текст на меморандум, който ще бъде финализиран до петък тази седмица, като целта е той да бъде подписан, след като мине съответните процедури във всяка една държава за ратифициране. Целта е да го подпишем на следващата ни среща в Солун, която ще се проведе на 12 април тази година. Освен подписването на меморандума, взехме решение на срещата в Солун всяка страна да представи на останалите държави конкретен план и конкретен ангажимент, какви стадиони с какъв капацитет може да бъде изграден. Взехме решение също така до края на годината да предложим на нашите правителства окончателно да вземат решение за официализиране на кандидатурата ни за съответните форуми, на които ще участваме. За сега знаете, това е само работна група, има такава инициатива, но още не сме взели решение за официализиране на кандидатурата. Домакинство от факта, че Румъния ще бъде една от страните домакини на Европейското първенство през 2020 година, наистина ще ни даде така много сериозна база и увереност, че може тази кандидатура да бъде успешна, защото опита, който румънската страна ще придобие от това свое домакинство, участието в този проект през 2020 година, ще бъде безценен за нас, така че имаме уникален шанс да имаме партньор в лицето на Румъния, който има вече опит в подготовката и ще има опити като страна-организатор на подобен форум. Обменихме в рамките на тази среща и в рамките на неформалната ни среща вчера доста данни и информация за това, коя страна, каква готовност има относно инфраструктурните проекти. Но е рано още да коментираме ангажиментите за конкретните градове и стадиони. Това взехме решение да се случи на следващата среща в Солун, където всяка страна вече ще може да представи идеите си за как размер, капацитет на стадиони. Днес имахме възможност също да коментираме и други инфраструктурни проекти, като реконструкции на летища, изграждане на магистрали и така нататък. Сега имаме учреден инициативен комитет за подготовката на кандидатурата. Предполагам, че, както ви казах, взехме решение до края на годината да предложим на нашите правителства да вземат решение за официализиране на тази кандидатура. И едва тогава, след като бъде взето това решение, тогава бихме могли да говорим за конкретика в на имена и брой състав на Организационния комитет.